Затруднено изтичане на кърма. Това е трудност, с която можете да се сблъскате в случаите, когато през първите дни след раждането имате подуване и твърдост на гърдите. В тях освен кърма се задържа повече течности, които притискат каналчетата на жлезичките в гърдата ви. Друга причина е ваше притеснение, нервност, депресия, силни болки и умора, при което се забавя рефлексът на потичане на кърмата. Гърдите може да са пълни и напрегнати, но от тях трудно се изцежда и капчица мляко. Целта на помощта при кърмене е да се активизира рефлекса на потичане. Ако сте отделена от детето си, можете да си създадете навика преди изцеждане да гледате снимка на детето, да си пускате запис с гласчето му или дори само да си мислите за него. Релаксиращи мисли и музика също могат да помогнат. Най-добре е, ако си създадете сходен ритъм при всяко кърмене. Изпиване на чаша вода, сядане на едно и също място, слушане на една и съща музика, гледане на дрешки на детето. Все повтарящи се действия, които активизират рефлекса на потичане на кърмата. При препълване на гърдите помагат също масажа на гърба и омекотяването на ареолите с обратен натиск. Масажът на гърба има особено добър ефект. Започва се с нежно погаване на раменете и гърба отгоре надолу. Кръгообразни движения с палец по средата на гръбначния стълб в посока отгоре надолу и отдолу нагоре е следващото, което можете да направите. Следват въртеливи движения от двете страни на гръбначния стълб на 2-3 см с кокалчета на показалците отново в същата посока отгоре надолу и отдолу нагоре. Накрая са загребващите движения по хода на гръбначния стълб и по хода на ребрата в двете посоки.